След като на пазара се появи новата Ибиза на Сиат, малко по-късно испанците представиха и версията Купра. Тя, заедно с икономичната версия Екомотив, с която ви запознахме скоро, се сглобяват във фирмения комплекс на марката в Мартурел, Испания. Дизайнът на Сиат Ибиза Купра е дело на бившия дизайнер на Ламборгини Люк Донкерволк. Затова и новият автомобил има откровено спортно излъчване, което се подсилва от изтеглената форма на фаровете, от изтеглената линия на покрива и от аеродинамичните елементи по калниците. Предната броня на Сиат Ибиза Купра е буквално огромна. Големият централен отвор за подаване на пресен въздух към двигателя и ягловатите странични отвори за подаване на въздух към предните спирачки са покрити с мрежа. Решетката пред радиатора е малка, почти символична. Отзад също има нова броня с черен дифузор и вграден в средата трапецовиден накрайник на успуха. Монтирани са нови 17-цолови алуминиеви джанти. Гумите имат размери 215 на 40. Окачването е спортно, снижено, а в спирачната система са монтирани по-големи спирачни дискове. Вентилиране 312 мм отпред и 232 мм плътни отзад. Интериорът на Сиат Ибиза Купра е откровено спортен. Спортните седалки, чиято тапицерия има видими шевове, са с ярко изразени странични опори. Воланът е също спортен и е украсен с логото Купра. Педалите са алуминиеви. Отзад спокойно могат да седнат двама възрастни, стига, разбира се, да не са от Националната лига по баскетбол. Серийното оборудване на Сиат Ибиза Купра са включени системи ABS, EBD, Traction Control и ESP, въздушни възглавници за водача и пътника до него, система за помагане при потегляне по наклон, система за контрол на налягането в гумите и други. Задвижването на Сиат Ибиза Купра става от 4-цилиндров 1,4 литров бензинов двигател с директно впръскване на горивото, който има турбокомпресор и компресор. Максималният въртящ момент от 250 Нм се поддържа почти без промяна от 1750 до 4500 оборота в минута. Скоростната кутия е 7 степенна с два съединителя от типа DSG с възможност за смяна на предавките от волана. Средният разход на гориво е 6,7 на 100, а емисиите на въглероден диоксид са 159 грама на километър.